За всички, които работят или се интересуват от намиране на работа в творческите индустрии в трансграничния регион Румъния-България, ние отправяме покана за участие в панаир на труда, посветен на тази област. Събитие, което ще се проведе в периода 21-22 март в град Плевен. За повече информация посетете сайта creatwin.eu. Проектът «Подобряване на трудовата мобилност и ангажиране в културните и творческите индустрии в трансграничната зона Румъния-България» е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програмата Интеррег 5А Румъния-България. Съдържанието на този материал не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз.